Аз съм много щастлив. Оценката за нашето представяне като домакини е отлично. И от всички наблюдатели, от съдите, от делегатите, от шефовете на УЕФА. Много сме доволни. Много искам да благодаря на Футболния съюз, на Боби Михайлов, на кметовете на градовете, които се занимаваха с организацията. Перфектно всичко, нямат нито една забележка. Публиката страхотна, невероятна във всичките градове. Във всичките градове, без забележка, страхотно. Аз так коментирах, нали, с шефовете на УЕФА, че заслужаваме и по-голямо първенство. Готови да сме да поемем домакинство и на по-голямо първенство, да. Вие очаквахте ли всичко с организацията да е чак толкова добре, всички да са чак толкова доволни, всичко да е безупречно? Винаги има някакви притеснения. Знаете, че на подобен форум отдавна не сме били домакини. Въпреки че имаме опит с много състезания във футбола, е малко по-различно, малко по-отговорно е, някакси по-сложни са нещата. Винаги има някакви притеснения, но всичко мина като по вода. Просто всички се отнесаха много сериозно. Най-вече кметовете на градовете, много съм благодарен и на публиката, пак казвам, това е невероятна атмосфера. Отборите рядко играят пред такава публика, да не кажа, че никога не се е играли пред такива фенове, с толкова голям интерес да ги аплодират през цялото време. Всички са доволни. Наблюдавате ли срещи на националния отбор на България и според вас колко е голяма разликата между това, което показвате? Нашите момчета играха добре, имаха си шансовете, но наистина не може да очакваме при ресурса, който ние отделяме и състоянието, в което ние сме намираме, да бъдем равностойни противници на тези, които видяхте. Видяхте колко грамотни са и французите, немският отбор много грамотно игра, французите много мощни момчета, подготвени тактически, физически, без грешка играеха. Има много да работим. Много да работим. Пак казвам, аз каквото мога като политика, като помощ, ще помогнем нашия екип да се обърне повече внимание на детско-юношеския футбол. Все пак това е спорта, който се практикува от най-много хора в България. Близо 60-70 хиляди души са картотекираните футболисти във всички възрастови групи, аматьори и професионалисти. Дълго време държавата е стояла на страна от футбола, ми трябва да се върнем там, ако искаме да имаме успех. Не може, без да помагаме, няма как да стане. Какво носи на България едно подобно успешно проведено първенство? Огромен престиж, огромна реклама, уважение. Уважение, знаете, че не без значение, че ние сме туристическа държава, името ни се свързва с позитивни новини и всички ще ни хвалят за това, че сме се представили добре, че сме организирали едно такова първенство. За България ще се говори с добро. Изключително съм горд от това, което направихме тук за последните две седмици. Днес имаше въпрос към господин Платини, дали УЕФА би помогнала за изграждането на нов национален стадион. Господин Михайлов впоследствие каза, че думата национален подразбира финансиране от държавата. Правят ли се някакви стъпки в тази посока? По принцип, изграждането на спортната инфраструктура е ангажимент на държавата и на общините. Първо трябва да приоритизираме кое не е по-важно. Не трябва да си оправим терените, на които тренират децата, на които играят отборите от тази група. Виждате, че някои от тях въобще не стават за мачове от първенството. Малко са стадионите лицензирани за международни мачове. Така че нека да си оправяме първо нашия двор, да оправим базите на клубовете и след това ще мислим за по-голям стадион от този, който имаме. Националният стадион не е лош. Далече пак от световните стандарти, но става за международно състезание. По-важна е базата на клубовете. Не може с един основен терен и един помощен да очакваш да правиш добър футбол. Другите отбори в Западна Европа имат по няколко тренировъчни игрища, имат бази, имат пансионати, имат общежития, където да се готвят футболисти. Много има да работим, докато ги стигне. Всичко пак зависи от това, когато държавата е в добро икономическо състояние, могат да се отделят за пари за спорт. И това е най-важният приоритет пред правителството. Когато икономически стъпим на крака, пари за спорт ще има, бъдете сигурни. Поне в това правителство.